Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, а вие гледате канала Board The Game, като в следващите минути ще ви занимавам с моя прочит на най-важните събития при убедителната победа на Аржентина над Хърватия с 3 на 0 в първия полуфинал от Световното първенство по футбол. Освен общите приказки, искам да ви покажа и някои детайли, които поне на мен направиха силно впечатление при първите два гола на Обиселесте, които разбира се се оказаха и решаващи за развитието на матча и за победата, и за това да изглежда, че Аржентина спечели този двубой с лекота. Наистина, нека да бъдем честни, такова беше впечатлението накрая и второто по време нямаше никаква завръзка. Хърватите не успяха да отбележат попадение, се стигне до 2 на 1. Например, така да, вярвам, че много хора са очаквали по-успорван двубой, да има, може би, отново продължение, отново дуспи, нещо, което щеше се хареса на хърватите. Затова започвам с моя отговор на въпроса, изненадващо убедителна ли е победата. Честно да ви кажа, за мен не. Тоест няма нещо толкова сензационно. Да, разбира се, аз не съм очаквал 3 на 0, очаквах нещо от сорта на 1 на 0, 2 на 0, 2 на 1 да се получи в полза на Аржентина, но не съм очаквал 3 на 0, но пък и това не е някаква сензация. Не мисля, че е невероятно, супер неочаквано Аржентина да спечели по-убедително. Изобщо такова да бъде развитието на матча. Аржентинците да нямат някакви напрежения, притеснения, както беше в двубоя с Нидерландия. Като веднага ще се обоснова, започвайки с увереността и решителността, които за мен бяха до голяма степен на страната на Аржентина преди този двубой. Какво имам предвид? Дори като се върнем към драмата с Нидерландия, разочарованието от края на редовното време и късните два получени гола, нека не се лъжем, у кого тогава не се е създало усещането, че Аржентина е на път да си тръгне от турнира и че няма как да преодолее този психологически шок от изпуснатите два гола аванс. Въпреки това, Лео Меси и компания се стегнаха в продълженията, играха стабилно, имаха шансове да спечелят матча още тогава. Измъкнаха се при драмата на дуспите, където никога нищо не може да се предвиди. Разбира се, разполагат с фантастична подкрепа по трибуните. И тогава пък се създаде поне у мен това усещане, че това е преломният момент за Аржентина на първенството. Дори не трябва да се връщаме към групата, загубата от Саудитска Арабия. Между другото, какво ли си мислят тези хора, които още тогава казаха, какъв финал, каква световна титла, те отпадат още в групите и така нататък. Нещата доста бързо се промениха в рамките само на 3 седмици. Аржентина сега ще се бори в матч за световната титла. Но се създаде се у мен усещането, че именно чрез този успех на Нидерландия в аржентинския състав ще има едно облекчение и вече в тази среща Лео Меси и неговите съотборници ще играят далеч по-освободено, наистина целеустремени, решителни, просто с идеята да стигнат до финала, знаеки, че все пак и съперника със сигурност можеше да бъде и по-тежък от Хърватия. Това можеше, разбира се, да бъде Бразилия. Не ме разбирате погрешно, не че хърватите са хора без самочувствие, напротив, точно обратното е. Все пак това са два полуфинала в рамките на 4 години. Постигнаха си своите страхотни победи, разполагат с фантастични футболисти, особено в полузащитната линия, но просто аржентинците дори преди тази среща бяха като отбор, който е стъпил на върха на една много висока вълна, но там може да се падне много тежко и много болезнено, но точно около тази среща очаквах именно такава нагласа от Аржентина. Използвайки и подкрепата на феновете от трибуните, просто право напред към победата и мисля, че видяхме точно това. Отбелязал съм показаното до момента, защото съвсем накратко, отново без по никакъв начин да подценявам постижението на Хърватия. Още един полуфинал, още едно място в топ 4, но от Хърватия, нека сме честни, не видяхме нищо феноменално до тук на първенството. Дори ако се върнем на групата и решителния матч с Белгия, знаем белгийците колко шанса имаха, колко шанса Ромело Лукако пропусна и не успя да преобразува в попадения. Така че имаше доста уязвимости в играта на Хърватия до момента, че дори в осмина финала, после и в четвърт финала. Бразилия имаше много удари, Хърватия стигна до гол с първия си точен изстрел, много малко атаки в матча, предимно игра в защита, още на осмина финала с Япония, драматична развръзка. Така че цялото първенство се развива в полза на Хърватия, имат и късмет ватрените, но нищо изумително като представяне. Така че от гледна точка на игра, като форма, като набиране на тази форма и на скорост в рамките на първенството, някакси няма нещо толкова нелогично Аржентина да стигне до победа, че дори и с малко по-убедителен резултат. И накрая умората, прочетох тази статистика, че заедно с този стартов състав в полуфинала, хърватите имат
15 човека, които са използвани като титуляри, което е крайно малко в едно дълго първенство и то е едно от най-късите световни първенства, т.е. много нагъсто са мачовете, нуждаеш се от повече свежест, когато си играл два поредни дълги мача по 120 минути, окей, с направени смени в развитието на двубойте, но предвид, че говорим и за някои ветерани, макар че той Модрич на 45, най-вероятно няма да спира да тича, се хвърля за всяка топка и да бъде феноменален, но умората си играе ролята. И то не от гледна точка, че не можеш да изкараш мача и лазиш още в 30-та минута, но просто не си точно на най-високото равнище, като енергия, като динамика, като темпо, като скорост в играта, като реакции спрямо съперника. И мисля, че това се видя при хърватите, дори и при двата гола. Имаш някои такива моменти, някакви футболисти по-бавно реагираха, по-бавно тичаха. Не бяха спринтовете на ниво, така че и умората в случая имаше своето въздействие върху срещата. Това е най-общо за убедителната победа на Аржентина. За мен няма нищо толкова сензационно, че се стигна до разлика от три попадения. Просто хърватите и до тук имаха някои слабости, сега си проличаха и след това те не можаха да реагират просто заради този бърз двоен удар на аржентинците. Приятели, за да прелеем плавно във втората тема, а тя е свързана с игровият план най-вече на Аржентина, защото според мен той оказа по-голямо влияние върху играта още в началните 30 минути, когато нямахме попадение. Отново ви връщам към предишните мачове на Хърватия, към предимно защитните действия срещу Бразилия. Сега някой да не мисли, че аз имам представата, че Хърватия са се затворили в своето наказателно поле. Ясно, имаха атаки, имаха положения, но не сме видели някакъв предимно атакуващ футбол от Хърватия или футбол, с който хърватите искат да доминират, да владеят топката повече, да имат преимущество и то постоянно в рамките на мачовете. Напротив, малко по-прагматичен стил, което няма нищо лошо, защото отново трябва да кажем, да, някои супер класни футболисти в тима на ватрените, но и някои все пак по-компромисни, така че не говорим за един супер звезден състав, крайна сметка, който ясно си дава сметка какви са му възможностите, как може да се извлече максимума от тях, така да кажем. Докато в тази среща видяхме нещо напълно различно. Още в началото Аржентина даде инициативата на Хърватия. Тоест хърватите бяха принудени за разлика от мача с Бразилия, защото е много логично, след като си играл срещу Бразилия и си удържал нападението, и то дори нападението на Бразилия май изглежда доста по-добро като единици от това на Аржентина, удържал си тази атака, защото не да направи същото срещу Аржентина. Но сякаш имаше някакъв стратегически ход на Скалони, поне моите разбирания са такива, гледайки мача, гледах го с приятели в обстановка с още доста хора около нас, но гледах да се фокусирам върху срещата. Хърватия играеше по-често с топката, повече разигравания и сякаш аржентинците знаеха, че именно по този начин съперника няма да се чувства комфортно, защото досега не го е правил на първенството, сега изведнъж във важен матч има шанса да разиграва топката, да гради своите нападения. Не че няма футболисти, с които да го направи. Не че Аржентина е типичен контратакуващ отбор, но сякаш по този начин Аржентина се защити от това именно Лео Меси и компания да доминират с владението на топката, да имат повечето атаки и да бъдат уязвими на контратака. Поне моето впечатление беше такова и струва ми се, че точно това свърши много добра работа, защото хърватите не направиха нещо феноменално с топката. Дори когато видях статистиката на почивката, тя беше като владение на топката в полза на Хърватия. Но наистина ми е интересно и вашето мнение. Разбира се, очакваме всичките такива в коментарите. Нямаме възможност да качим много видеа по време на световното, но колкото толкова виждаме, че продължавате да бъдете активни и сме ви супер благодарни за цялата подкрепа. Както винаги, така че кажете ми дали вие виждате някакъв стратегически ход на Скалони или просто пък хърватите са искали именно такова развитие, те да владеят топката и че от тяхна страна е дошла тази инициатива, не че съперника им е позволил. Защото пък след това Аржентина започна да пресира, да търси грешките при разиграването на съперника. Някакси може би аржентинците така бяха в леко изчаквателна позиция, дори от гледна точка на самочувствие и на напереност. Хайде от началото да не се правим на голямата работа, на големите тарикати, че тук ние сме фаворитите и трябва да печелим. Нека да покажат те какво могат, нека да ги видим. Ние след това ще намерим някакво решение, ще направим нашата контра и по този начин ще опитаме да спечелим. Е, факт е, че този план се получи. Обръщам дъската, за да ви покажа някои по-специфични неща около първите два гола на Аржентина, които надявам се ще ви бъдат интересни. Започвам с атаката, която доведе до извеждащото подаване към Хулиан Алварес, до нарушението съответно на Ливакович и след това до вкараната от Меси Дуспа в 34-та минута. Поставил съм магнитите в момента, в който топката стигна до Енцо Фернандес и той подаде съответно на Алварес.
Като преди това, разбира се, имахме подаване от Николас Отаменди. Подаване, което беше много компромисно, много рисково и, разбира се, кощунство е да се използва каквато и да е критика за играта на Лука Модрич, но все пак тук, в интерес на истината, трябва да кажем, че Модрич можеше да се справи по-добре, тъй като топката си беше в краката му, да, паса беше остър, но вижте само на нивото на Модрич има още трима негови съотборници от гледна точка на линия, която са заели, и то в половината на Аржентина. Сами разбирате, ако тук топката бъде отнета, става много опасно за Аржентина, тъй като хърватците имат достатъчно играчи, които директно могат да щурмуват наказателното поле. И да не забравим, че до удара от вратата на Емилиано Мартинес се стигна след един изстрел на Иван Перишич, при който имаше рикошет от крака на Родриго де Пол. Видя се там на едно-две повторения, но така и корнер не беше свирен. Така че, разбира се, хърватите ще се върнат на всичко това и със сигурност вярвам, че ще бъде отразено в техните медии като критика по адрес на съдята, и в случая ще си бъдат прави хората. Мисля, че това докосване се видя много ясно. Така че тук Модрич трябваше да се справи по-добре при всички положения. Но окей, какво предизвиква факта, че той не успя да отнеме топката? Какви ротации, какви размествания? Първата, която за мен е доста необяснима като реакция, е на десния бек Йосип Юранович. Той е човека, който решава да влезе навътре към Енцо Фернандес, след като вижда, че първо Фернандес беше изнесен леко наляво и реагира много добре на този рикошет, веднага влезе навътре, явно търсейки, разбира се, позиция къде да получи топката преди това. Веднага влезе навътре, за да стигне до топката. В този момент Юранович решава, че той е човека, който трябва да застане близо до него, което за мен е необяснимо. Да, разбира се, халфовете на Хърватия начало с Модрич, единствен Брозович остава тук, но останалите са увиснали. Оставя това пространство, но дори Юранович да остане тук в по-консервативна позиция, нищо не се променя чак толкова. Реално с излизането си от позиция, той опитва да затвори Фернандес, но е твърде далеч от него. Няма как да стане. Вижте обаче какво се получава от там насетне. Тъй като, вярвам, много хора, ако погледнат повторенията и то неколкократно, както направих аз, ще видите много ясно, че тук огромно е объркването на Дейн Ловрен. Той реално тръгва в момента на подаването към Алварес, който минава между него и централния бранител, между двамата централни бранители, между него и Гвардиол, което е, разбира се, огромна грешка. Това да допуснеш такъв пробив между двамата централни бранители просто е безумие. Това не трябва да става в толкова важен матч по никакъв начин. Но за мен именно излизането на Юранович от позиция е причината Ловрен по някакъв начин все пак да мисли за това пространство, което създава тук, че трябва да го затвори. Той леко се изтегля насам, мисля, че дори погледа му е насочен евентуално за подаване от външната страна. Не знам, някакси имам чувство, че не беше достатъчно ориентиран и затова изведнъж Алварес се оказа с това огромно пространство. Но иначе виждате, че ако върна тук магнита, който представлява Ловрен на моята дъска, реално имаме колко са 4 има такуващи футболисти на Аржентина срещу 5 хървати. Брозович си е с човека, т.е. от Брозович не може да се очаква нещо специално в тази ситуация. Той по-скоро си гледа за неговия човек тук, отколкото да мисли да пресира и да затваря Енцо Фернандес. Долу Борна Соса е с Лео Меси, като Меси е зад гърба на Гвардиол. Мисля, че точно Меси беше там. Но затова след малко. При подаването, колкото виновен е Ловрен за мен, първо виждате, че гледах да съм много старателен в поставянето на магнитите. Линията е леко диагонална, което в никакъв случай не е добро позициониране от тримата бранители. В момента на паса ясно е, Ловрен отваря страшно много пространство, липса на разбирателство тук с Гвардиол, и колкото и Гвардиол да бъде хвален, и аз също твърдя, че той е страхотен централен защитник, в бъдеще ще бъде още по-добър играч, но тук трябва да кажем, че той си допусна сериозна грешка, тъй като неговия човек е този. Може би той вярва, че неговия човек е зад гърба му, но всъщност там Борна Соса трябва да му подскаже, че той има грижата за този футболист на Аржентина. Това всъщност е човека на Гвардиол. Той трябва много бързо да се преориентира, че след като Юранович е излязъл от позиция, тук Ловрен вече ще има задача да подсигурява, ако се наложи, макар че там нямаше непосредствена заплаха, евентуално този човек можеше да дойде. И оттам Гвардиол е човека, който трябва да остане плътно до Ловрен. Където тръгва Ловрен, той трябва да е с него. А на повторенията много ясно се вижда как Гвардиол гледа топката. Реално той не гледа спринта без топка на Алварес, а гледа Енцо Фернандес, човека, който подава. И вече когато е направен паса, Ловрен е някъде тук, Гвардиол е тук и съответно Алварес излиза с лекота. Така че за мен това е ролята и на Борна Соса. Явно и тук нямаше добра комуникация, защото хърватите можеха да се справят, въпреки че тук се получи един карамбон буквално от факта, че Модрич не успя да владее и така стигна до ситуацията. След това, разбира се, имаме излизането на Алварес
И мисля, че на повечето места бяха обяснени от експерти много добре гледните точки в тази ситуация. Хората, които вероятно са симпатизирани на Хърватия и считат, че ТУСП-ата е пресилена, вероятно разбирам техния довод. Факта, че имаше отиграване на Алварес, той си отигра топката, пусне покрай Ливакович. Ливакович беше взел позиция, реално беше застанал стабилен, вече не правеше някакви движения и просто Алварес след това се блъска в него. Да, факт е. Но факт е, че вратаря тук прави все пак своето движение напред, излиза, застава на пътя на атакуващия футболист, препречва все пак по някакъв начин възможността му. Топката е чукната покрай него чисто, той няма никакво докосване до нея, прави движение с ръцете и в крайна сметка извършва нарушение. Много трудно тук, след като ДУСП-ата е оценена на терен, някой съдия, който отговаря за VAR, в случая дори не знам точно кой беше той, това не съм погледнал, може да каже, че това е очевидна съдийска грешка и може да върне Даниеле Орсато, да го накара да гледа повторение и да се стига до отмяна на ситуацията, така че за мен тук не беше направена съдийска грешка. Да, факт имаше удар, атаката беше завършена, но това по никакъв начин по правилник не унивинява вратаря за това докосване, така че ДУСП-ата трябваше да бъде дадена и не може да се говори, че е твърде пресилена. За втори гол няма да ви разтягам чак толкова много лукуми. Ясно е, че пробивът беше брилянтен. Ясно е, че Хулиан Алварес имаше доста късмет в завършващата фаза, но пък той си го предизвика. Сякаш си заслужаваше този късмет заради факта, че беше напорист, че игра със самочувствие, когато стигна някъде до тази зона на игрището, имаше възможност да комбинира с двама свои съотборници и той реши да играе сам. Наместите в защита отново бяха твърде неубедително и от хърватските бранители и оттам насетне Алварес се справи чудесно с тези много важни първи докосвания, след като се получи някакъв карамбол, някакъв рикошет. Къде с късмет, но къде някъде, разбира се, до голяма степен и с техника, с усет, Алварес се справи брилянтно. Това не може да се отрече. Така че да, и късмета не може да се отрече, но не бива да забравяме и класата, самочувствието, точно тази решителност да направиш такъв пробив. Тук съм поставил всъщност магнитите в момента, в който Алварес започва своя пробив. Вижте откъде стартира и докъде стигна. Това са две трети от игрището, да не кажа и повече. Така че не трябва да омаловажаваме неговите изяви. От гледна точка обаче действията на Хърватия в защита, всъщност проблема идва още при изпълнението на ъгови удар. Защото имаме петима хърватски футболисти, които дори шестима, които влизат в наказателното поле, при късто изпълнение на корнера, а се получава така, че трима хърватски футболисти отиват на фланга в опит да разиграят топката, да надиграят двама аржентинци и така да стигнат до по-опасно центриране. Тоест да създадат някакво числено предимство, за да се направи центриране, което аз много не му намирам смисъл, признавам си, тъй като това не е като да създадеш числено превъзходство в дадена зона от игрището и да стигнеш до чисто голо положение, ти стигаш до центриране. А всъщност какво се получи, че дори центрирането не беше достатъчно добро. Рикошет, топката падна на границата на наказателното поле и оттам контратака за Аржентина. Но защо ви акцентирам върху това изпращане на трима хърватски футболисти, тези магнити в червено на фланга? Защото вижте колко подсигуряващи, използвам множествено число, но то всъщност е в единствено, имаше само един подсигуряващ човек при корнер на централната линия и това беше Борна Сос, ако не се лъжа. Като по принцип написаното правило, мисля, че всеки, който е гледал повече от 5 мача го знае, може да го видите при изпълнение на корнер. Обикновено двамата най-ниски, много често това са именно бековете, но винаги има двама подсигуряващи. В 39-та минута, дори да падаш 0-1 на полуфинал, да оставиш само един подсигуряващ срещу Аржентина, все пак достатъчно класен състав, при изпълнение на корнер, това за мен също е чисто тактическа грешка, микне внимание и след това се получи цял матч страдание за Хърватия в тази ситуация. И за мен това са основните акценти. От тук насетне, след като Борна Соса е сам, няма достатъчно хора, колкото и бърз преход да се прави. Вижте аржентинците с какво предимство са. Реално има петима, които вече са стартирали, четирима са някъде около тях, само един реално е много далеч от тази вълна, тази атакуваща вълна, която идва, има време да се подготви, не че накрай Борна Соса се намеси достатъчно добре. Оттам насетне факта, че имаше двама футболисти, които се включиха с Алварес при пробива, му даваха възможност все пак да направят това увличане и той да има къде да продължи своето движение с топка в крака, с своя дрибъл. Но Хърватите тук трябваше просто да бъдат много по-внимателни. Дори резултата се запази 1 на 0 на почивката, дори дълбоко във второто полувреме. Хърватия изравни срещу Бразилия, дълбоко във второто продължение, че не може да го направи срещу Аржентина. Точно в този момент не можеше да се допуска такава неточност, но това е футбола, това е живота, това е спорта най-вече. Допускат се грешки, падат голове, стават бели, но и хърватите в крайна сметка след силни изяви в защита до тук на първенството и малко допуснати голове, сякаш беше време да допуснат и
такива грешки, а явно, че си бяха стресирани и шокирани от мисълта, че Аржентина на Меси води с 1 на 0 и какво ще правим този път, предвид и подкрепата по трибуните и факта, че аржентинците и до този момент след гола играха просто супер уверено, продължаваха с самочувствие. Може би това беше някаква разлика от матча с Бразилия, където пък бразилците не показаха точно тази напереност, след като поведоха, но напереност в положителния смисъл, за да стигнат до победата. За третия гол изобщо няма да си правя труда, признавам, я ви показвам каквото иде с магнити, мисля, че е напълно излишно. За всички не е ясно, че там всичко беше свършено за пореден път от брилянтната класа, от гения на Лео Меси с тази феноменална асистенция за Хулиан Алварес. Така че сега въпросът остава, ще бъде ли достатъчен този импулс за аржентински триумф? Ще успее ли Аржентина да спечели и финалната среща? Съперникът може да бъде или Франция, или Марокко, ще разберем тази вечер, дори и предвид, че правя видеото в нощен час, вече съм в деня на втория полуфинал, така че правилно се изразявам и от моя гледна точка и спрямо момента, в който ще пуснем това видео. Ще видим кой ще бъде съперника, но може би някои хора мислят, че само заради тази събрана скорост Аржентина ще мине и през финала също с увереност и ще стигне до нова световна титла. Но не забравяме, че последната е през 1986-та и след това Аржентина има два загубени финала. Така досетих се, че през 2014-та ентусиазма не беше по-малък около достигането на Аржентина до финала, но накрая крах за аржентинците в драма. Сега съперника, особено ако бъде Франция, отново ще бъде изключително сериозен. Ако бъде Марокко, тогава вече аржентинците, ако не спечелят, не знам, ще трябва да се откажат от всякакви надежди за световна титла в близко бъдеще, къде в кръга на шегата, къде е абсолютно на сериозно. Така че отговорете ни и на този въпрос в коментарите. Ще успее ли Аржентина с този импулс, с тази нагласа, с това самочувствие, вече с някакси дори спокойствие наистина в играта си, да стигне до световната титла, или очаквате все пак разочарование за Лео Меси на финала? Благодарим ви, че бяхте с нас. Ако сте останали до този момент на видеото, не забравяйте да го харесате, да го коментирате, разбира се, да го споделяте, защото така повече хора ще разберат за нашия канал и да станете наши абонати, ако не сте такива. Надяваме се, че това, което правим, ви допада. Може да видите и предишни наши видеа, макар че напоследък не са толкова много, но нещата ще се наредят и отново ще имаме повече съдържание. Надявам се в близко бъдеще. До нови срещи на Board the Game.